Здравейте, хора! Аз съм Мария. Аз съм Деница. И днес ще ви покажем рисунка, или по-точно рисунка с бои и памук. Да. И нека да започнем. И общо взето ще се получи нещо, което не знаем. Дали ще стане? Да. Да, нещо като тест. Да. Така. За целта ще ни трябва лист, памук, четки, бои и вода. И вода. Ето е водата. Да, качихме отгоре, не знаем колко виждате. Да. И взимаме малко памук. Така трябва да бъдем. Да. Ама, извинявам се. Аз ще го правя отстрани. Да. Да. Взимаме памук. Малко памук. Да. Памук. И четки. Да. И една четка. Без значение какво е. Топваме много във вода. Без да цедим. Без да цедим, да. Ето във вода. И ние я вадим. И като я извадим, веднага в боичката, желаната. Да речем червена. Аз розова. И топим. Много. Ще го пусна за малко. След това взимаме памука. Много вода трябва да има на самата четка. Да, по-добре с темперни. Капим, да. Добре е с темперни, но и с това няма да стане. И с това ще... Да, в смисъл бързо ще засъхне. Да, и след това слагаме върху листа. Не ми се получава много добре, но нещо такова и трябва да стане много цвет. Да. Ето. Ще покажем с няколко цвета и накрая завършим. Да. И топим навсякъде слагаме. Трябва да стане цветно. Аз нямам много вода. Затова много. Ами да. Трябва да имате и малко вода в самата бойчика. Да. Защото иначе... И после няма да сменяме памука, а направо да стане вода. Цвет. Да. После ще покажа едно друго нещо. И така. Продължаваме до края. И тая рисунка. Най-накрая, да. След време трябва да ви се е получило нещо такова. Не трябва да е напълно запълнено. Чакай. Не трябва да е напълно запълнено, защото ще нанесем едноцветен цвят, който е различен от тези и ще стане като картина. Да, кажете кое е по-хубаво. С големите точки, което е нейно. Да, мое. Или... На Мария или на Деница? На тези, това е на Деница, а това е на Мария. Не, то е по-хубаво, защото има по-готини цветове. Не, двете ми харесват. И така. Аз ще се взема. Искам да я покажа на моя рисунка. И не знам колко ще я видите. Да. Опа. Да. Ето я. Те е с клечки за уши. Памучето. Само ето тези клончета съм ги правила без. С четка може. Да. И това жълтото трябваше да стане слънце, обаче не стана и го направих на цвети. Просто направих жълтото и накрая го направих на цвети. Да. Не трябва да сменяте водата. Вижте какво не се получи на нас. Това не е водата. Да. И това не станаха буйчиките. Моят се Да. Ето какво изглежда памукът. Ето. Да, как? Да, използвам вода, защото са на това. Това, защото се изцапах ръцете. Аз изобщо. Аз ще използвам... Ето е много лесно. Да, това е цветен. С няколко цвята. Чакай да фокусира камерата. Чакай. То не ще е. Да е по-отдалеч. Ще и не го видам. Не горе, да. Да, има синьо, жълто и червено в него. Да. Бях искала с розово, синьо, лилаво и... Аз имам такъв обаче вкъщи. Добре. Аз ще използвам тези два цвята, бяло и жълто, защото като нанеса бялото, мисля, че ще стане хубаво върху самата боя. И някакси ще изблее и ще стане по-бързо. Да, аз не знам как да го обясня.
И така, нека да започваме. Започваме, ще ви покажем как трябва да стане. Ма чакай само тези двички да ги махна. Моето ще стане много шарено. Вече съм цепена. Ами на всяко бяло местенце трябва да запълним със съответния цвят, както ви показвам, но ви не виждате малко. Не, мисля, че ще стане готино моето. Ще стане как не знам. Най-вече в този молив се вижда синьото. Да, може би ще стане по-хубаво от моето. И нека да видим накрая как ще стане. Ето го завършеното. Ето. Моето с белия. Моето е... Надписано е. Да, Дени. И това е на Мими. И пишете в коментарите кое повече ви харесва. Дали на Дени. Моето е по-тъмно. Да, или на Мими. На Мими. И... Това беше всичко за днес. Ако ви е харесало, дайте палче нагоре и не забравяйте да кажете кое повече ви харесва. И се абонирайте за канала. Ти. Да. За канала ми. Да. Нека да припомним стъпките. Необходими са бои, памук, Да, този използвам. вода, да, използвам. И вода. И не забравяйте, че четката не трябва да се изцежда. Изцежда. Да. И не трябва да се сменя водата. Завършеното, ако го покажа, трябва да изглежда нещо подобно или нещо от този сорт. Накрая може да го минете с фломастер или молив, да, за да запълните белите места. И ако желаете с бял молив, за да стане нещо като лъскаво, като го пипнете. Да, не е лъскаво, едно току-що принтерано. Да, и да. Това беше всичко за днес. И пак ви казвам, не забравяйте да се абонирате за канала и да дадете палче нагоре и да коментирате. На Дени, на Мими ви е харесало повече. Чао! Чао, до скоро виждане!